Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Искам да запиша това видео и да споделя следното. Много парфюмери, много косметолози, хора с опит, мнения, с различни виждания все ми задават въпроси, все се опитват по някакъв начин да разберат или може би не разбират. Искам да ви кажа следното. Как се произвежда конкрет от, няма значение коя е билка, примерно роза, се прави с неполярен разтворител, като хексан, като бензин, примерно. И още има един, който е по-силен, но той не се използва в България. Мисля, че се казваше някакси ДМС или ДМС. Обаче това конкретно се прави само с неполярни разтворители. Абсолюти, след това, когато се направи конкретите, абсолютите се правят с полярни разтворители. Това е обикновен спирт, етилов алкохол, някой път използват фенилетилов алкохол, някой път използват бензен, който се нарича, и още няколко има полярни разтворители, които ги използват. В България основно се използва хексан и бензин неполярен, етилов и фенилетилов алкохол полярен разтворител. Сега, всичките конкрети могат да се правят като пастообразни, като смолаобразни, като течни фракции. Всичко зависи от това кой технолог как го прави. Второ, относно абсолютите. Винаги абсолютите се правят по различен начин. Зависи от температура, от време на кипение и напред и назад. Тук има мнение, което звучи, че всичките абсолюти и конкрети трябва да бъдат един цвят. Не е така. Мога да ви уверя, защото лично аз правя постоянно абсолюти и конкрети. От кафяв, червен, зелен, син, бял, прозрачен. Мога да ви покажа над 20 абсолюти, които ги имам. Всички ще бъдат с различен цвят. Който да ни ви казва, който да ни преубеждава и нататък и насам, да знаете, всичко зависи от технолога и от метода. Значи не може да ми казват на мен, лавандулата трябва да бъде черна. Не е така. Лавандулата може да бъде синя или лилава. Гераниума здравица винаги ще бъде примерно бледно-зелеников. Розата червена, бледно-червена, кафява и напред и назад. Всичко зависи от това, кой и